Каква би била най-важната причина да работиш за себе си, а не за някой друг? Според мен най-важната причина да работиш за себе си, а не за някой друг, е, че работиш за собствените си мечти, а не за мечтите на някой друг. Сега най-вероятно ще има хора, които ще кажат: да, много е лесно то да се вземе такова решение, друго си е да получаваш твърда заплата. Само че, скъпи хора, изключително е ценно, изключително е важно, изключително е необходимо всеки един от тези хора да седне и да си помисли в крайна сметка какви са ползите да работиш за себе си. Една от тях е, че не е необходимо да се съобразяваш с мнението на работодателя си, ако това мнение не съответства на твоята ценностна система, ако това мнение в крайна сметка те кара да се чувстваш неудовлетворен от работата си, ако това мнение в крайна сметка те кара да вършиш нещо, което е против твоите разбирания за правилно свършване на работата. Друго предимство, когато работиш за себе си, е, че в крайна сметка си креативен, имаш свободата да опитваш, имаш смелостта дори да правиш глупости, когато се налага, в стремежа си да изпробваш нещо ново, да достигнеш до повече хора, да достигнеш до повече клиенти, да дадеш повече стойност на своите клиенти. Много често хората казват: обаче не съм сигурна дали ще успея да изкарам парите, с които да си покрия своите нужди, своите стандарти. Тук искам да ви попитам следното. Представете си, че сега кандидатствате за работа, за работно място, на което ще получавате, да кажем, около 2000-2500 лева, 3000 лева заплата. И ако вашият бъдещ работодател ви зададе въпроса: ако се наложи, ще оставаш ли след работно време, какво ще отговорите? Да. Ами, ако се наложи да работиш през почивните дни, какво ще отговорите? Да. Ето това е предимството, когато работиш за себе си. Когато работиш за себе си и ти доставя удоволствие, когато работиш за себе си и знаеш, че искаш да дадеш максимална стойност на своите клиенти, ти въобще не мислиш събота ли е, неделя ли е, 6 часа вечерта ли е, 10 часа вечерта ли е. Работиш по твоите мечти, по твоите желания, по твоите копнежи да дадеш повече на своите клиенти. Друг често срещан аргумент против това да работиш в себе си, който чувам от хората, е, че истината е, че в крайна сметка аз нямам добри умения по продажби и не съм сигурна дали ще успявам да си продавам продукта или услугата. Знаете ли, това пък е най-лесното. Когато искаш да придобиеш най-различни умения, записваш се на обучения, записваш се, работиш с ментори, следваш това, което правят тези, които са успяли преди теб. Между другото, сега използвам момента да споделя, че обмислям да направя един двудневен тренинг по продажби, в който ще споделя моя метод, а именно метода VIP, който създадах. Това е VIP, означава водене на интелигентни продажби. Ако имате интерес да се запишете за този тренинг, коментирайте под видеото. Но днес всъщност исках да ви кажа следното. Когато работим за себе си, не се интересуваме дали е събота, дали е неделя, дали е сутрин много рано, дали е вечер много късно. Даваме стойност. Да, днес е събота, да, днес е задушница, да, днес отивам към офиса, но защото съм избрала това. Защото днес ще се срещна с едни прекрасни хора, с които в крайна сметка ще разменим изключително много положителна енергия. И това ще даде стойност и на двете страни. И на мен като търговец, защото ще се срещна с прекрасни хора, от които винаги можем да научим нещо, и на тях като информация, като възможност за трансформация. Вярвам, че това видео те е накарало да се замислиш. Коментирай дали ти харесва и го сподели, за да достигне до повече хора.